И ето ни в сините планини на Ямайка с Яна. И така да покажем мястото, където сме зациклили, какво представлява. Mount Edge. Ето колата, не знам защо е тук, за красота. С кафе. И тук влизаме вече. Ето ресторанчето. Това е бара. Те се вика обикновено Омар. Това е много удобно диванче. Също и онова, на което за съжаление рядко сядаме, тъй като постоянно търчим след Яната. Тази камината, която никога не се пуска. Обикновено тук капваме, като махаме покривката предварително. Това е кухнята. Малка, добре оборудвана кухничка. Пълна с разни зеленчуци. Семени банани, когато Яната се напира да ги яде. Не става. Кафето. И ето ги стълбичките. Главната къща. Така нататък стълбичките свършват и надолу има малко стаи. Ето тук са първите стаи. Те са обикновено с по две легла и тъпче туристи на общо основание в тях. Тук има още едно бунгалце. То е по-скъпо. И ето тук има тоалетна с зеброва врата. На баня. До банята една тръба с кранове, тоалетна, като тоалетна с прозорче, по-точно с дупка. Тук си има човек гледка, като си върши работата. Връщаме се. Тук е ресторанта. Така, внимание. Ето дневната и работното място на Ели. Това са 40 кърпи. Може би не са 40, но това последно нещо, което правих за ресторанта. Тези ние ги увесихме. Да мяза по-скоро като на отделено. Тук висим доста, защото вече е по-топло и бебата можем да изолираме, да си търчи. Тук надолу има още стая. Една и там живее Майкъл. Оп, ето тук още една тераска. С гледки. Така ето. Щата. Тук е едно бунгалце. Върха. Ето там се вижда дъното, терасите на фермата. Преосветени гледки. Още малко ферма. Банановата ферма.
Ето Робин. Робин, say hi for Bulgaria. Are you doing a recording? Yes. Ah! Are you in a hurry for somewhere? Yes. As always. As usual. See you tomorrow. See you. Bye! Така. Ромин замина да бързо на някъде, както винаги. Ние имаме към дъното на хотела. Така, и ето тук е едно от най-готините бунгалца, защото се е отделна къщичка и има тоалетна и баня. И тук висят всеки неща. Вътре легло с балдахини. Сега ще се опитаме да нахуем. Вижте тук е просто. Така, сега тук задигнах тайно ключа. Не, че няма да ми го дадат иначе. Ето, ключа си имат такива ключодържатели. Дъщици с имената. Това е Руст. И така, нахубваме в Руст. Балдахини, намери балдахините. Там дъното си има баня. Това са част от картините, които се продават. Доста са разкопосани според нас. Но тук твърдят, че всъщност били много добри и че някои от тях били неизвестни, признати художници, и някои от тях мъртви, заради което още по-скъпи. Сега тази примерно не е ясно. То на видеото може би ще изглеждат по-добре. Но на живо някакси са смотанички. Портрети. $45. Някакви портрети. И сега да видим и лека по лека се занасяме. Това не е всичко, но тук има още. Тук вече е гетото. Гетото на Маунт Едж. Ето там дъното е складът. Тук долу е строежът на новото бунгало. Ето там зад джунглата сте бунгалото, не съвсем достроеното бунгало, където ние живеем. И ето тук е в момента